Здравей! Днес ще те информирам за условията на труд при сезонна работа в земеделието в Германия. Трябва да получаваш най-малко минималната заплата. Работниците плащат данък върху заплатата, който се приспада автоматично от нея. Ако работодателят представя храна и квартира, неговите разходи могат да бъдат приспаднати от заплатата ти. Препоръчваме да получаваш заплатата си по банков път. Граждани на Европейския съюз могат да използват и сметка в своята родина. Европейски регламент предвижда еднакви такси за трансгранични и национални преводи в евро. Седмичното работно време не трябва да надвишава 48 часа средно за период от 6 месеца. Дневното работно време може да бъде удължено до 10 часа. Непрекъснат период за почивка от 11 часа между два работни дни е задължителен. За всеки изработен месец се полагат 2 дни платен отпуск. Виж по-долу за повече информация и адреси за контакт за помощ и консултации.